Здравейте, аз съм майката на Даяна и сега ще ви прочита приказката «Болен здрав носи». Един старец наловил много риба и като я натоварил на каруцата, тръгнал си радостен за дома. Една лисица го видяла и намислила да открадне лова му. Изпреварила го, легнала насред пътя и се престорила на мъртва. Стигнал до нея дядото, гледа я, умряла. Ритнал я веднъж, дваш, тя не мърда. Взел тогава стареца, че я хвърлил отгоре върху рибата, пък си рекал, ето и риба за децата, и кожух за бабата. Когато умрялата лисица оживяла, взела, че изхвърлила от колата цялата риба, после си я отнесла вкъщи. Накачила я край огнището. Дядото се отишъл от дома и още от вратата се провикнал. Бабо, хвърляй вех тия кожух, защото ти нося нов от лисица. И бабата хвърлила стария кожух в огъня. Но когато изтичала тя навън да види новия, ни кожух, ни риба. Дошъл на лисицата Вълчо на гости. Видял, че над огнището виси риба и помолил лиса да го заведе. Та и тя да си налови риба. Отвела котя край селската воденица, вързала му една делова на опашката и пуснала деловата в една дупка на леда. Било зимно време. Почакала да замръзне с опашката си деловата, пък извикала на воденичаря. Воденичарио, има вълк в реката. Слязал воденичаря, взел една тояга, та удрял, прибил от бой вълка. Кума лиса през това време влязла във воденицата, изляла кашата на воденичара, а после видяла, че има квасено мляко. Взела от него и се намазала по главата. После настигнала вълка и започнала да се оплаква, че воденичаря я е прибил. Охо, холеле, ще умра. Виж, кумчо вълчо, мозъка ми съвсем изтече. Е, що ме така, кумице, да те понося ли малко? Ех, вълчо, няма да забравя добрината, ако ме поносиш. Вълка я качил на гърба си, а тя започнала да си бърбори. Болен здрав носи. Какво си говориш, кумице? Бая си на главата, кумчо вълчо, защото ми се вие свят. Пак е отнесъл той, а тя пак започнала нейното да си повтаря. Вълка я попитал, а тя пак същото му отговорила. Като стигнала до дупката си, скочила на гърба на вълка и му рекла, така че да го чуе добре, болен, здрав, носи. Вълка се спуснал да я хване, а кума лиса се скрила в дупката до един корен. Вълка започнал да бърка в дупката, за да я измъкне, фанал е за крака. Корен теглиш, извикала тя. И вълкът я пуснал, а после пак бръкнал, хванал корена, а лисицата му извикала, олеле, краченце, краченце. Вълкът още по-силно затеглил, но като се откъснал корена изведнъж, кумчо вълкчо се изтърколил надолу. Това е приказката. Надявам се да ви е харесала. Чао от мен!